Вашата суперсила е да бъдете мързеливи, успешни и продуктивни. Достатъчно е да си представите, че всяко малко действие, което извършвате днес, е стъпка към по-добро бъдеще. Основните принципи на тази техника е, че във всяка ежедневна дейност се крие потенциал за подобрение. Например, ако решите да подреждате по-ефективно бюрото си в края на работния ден, ще създадете по-подредена и стимулираща работна среда за следващия ден. Това ще подобри вашата продуктивност и ще намали стреса. Малките стъпки към големи промени. Това е принципа на техниката. Това е нейната голяма идея, че чрез малки постепенни подобрения ставате все по-ефективни, все по-устойчиви в дългосрочен план. Вместо да правите големи, радикални промени, които могат да се окажат трудни за поддържане, фокусирайте се върху малките корекции, които лесно могат да станат част от вашето ежедневие.